Съжалявам, че закъснях. Няма да се повтори. Надявам се, че няма да се повтори. Айде, идвай сега да ти показвам новите продукти за днес. Надявам се, си починал от вчера и сега ще възприемеш новата информация. Днес ще говорим за касичките. Това са едни от най-продаваните ни продукти. Всяка касичка може да бъде изработена с различен цвят и различно животно. Табелките са сменяеми. Тази табелка може да отиде примерно на място на тази табелка. Освен това, самите текстове също могат да се променят. Ако някой иска да пише касичката на Иван, ще напишем касичката на Иван. Ето тук, например, има една събирам за колело. Ние и колела ли правиме? Не правим колела. Просто на касичката пише събирам за колело. Тоест, този на когото ще я подарят, събира за колело. А може ли да пише Иван събира за колело? Да, може да пише Иван събира за колело. Значи само акулата може да събира за колело. Не, колелото не е само с касичката на Иван. Събирам за колело може да бъде на място на парсенството. А може да е в различен цвят? Или винаги трябва да е черно? Да, може да бъде в различен цвят. Да, примерно може да е Лора събира за колело и да бъде в лилав цвят. Не е задължително да е в този цвят. Разбрах, сега вече ми е ясно. Значи или лилаво, или черно. Дай да говорим за нещо друго.